След като вчера ресорната комисия отхвърли текстовете, днес Цветан Цветанов обясни, че няма пречка законопроектът да влезе в пленарна зала. Това може да стане при условие, че някоя от другите парламентарни комисии, които го обсъждат, го приеме. Категорично това не е бламиране. Всичките, които участваха в процеса вчера, изразиха своите принципни становища. Според социалистите, законопроектът трябва изцяло да бъде оттеглен. Сега не е време да се променя регламента, който работи структурата на МВР. Полицаите трябва да бъдат мотивирани. Вчера изразихме позиция на заседанието на парламентарната комисия. Аргументите не бяха чути, че трябва да се оттегли този закон. И видяхте, че с гласуването това, което смятаме, че не трябва да се случва, беше отхвърлено. От ДСБ поискаха от своя страна премиерът Бойко Борисов лично да се заеме със случая, като оттегли промените в закона за МВР. Не може да инициираш промени, да обявиш, че искаш да правиш реформа и основният мотив в този законопроект да бъде, ще намалим възнаграждението на полицаите и ще им намалим заплатите и отпуските. Това е абсурдно. В МВР има тежки системни проблеми по вътрешната организация на работа и противодействие на престъпността. Има тежки проблеми по отношение на разполагането на силите и средствата с оглед на оперативната обстановка. Явно професионалното ръководство изобщо не е на местото си. За нов дебат по закона за МВР се обявиха и от парламентарната група на АБВ. Ние не желаем да правим политически промени. Необходимо да бъдат направени професионални промени в Министерството, за да може да гарантираме, пак казваме, една стабилна и уравновесена система. Самата Румяна Бъчварова още вчера каза, че законопроектът няма да влезе в пленарната зала дори за първо четене, което може да означава, че и тя самата може да реши да си го изтегли.